Халелуя! Слава на Бога на всички! Бог да те благослови, брат. Ами и вас също. Искам да ви приветствам. С добре дошли в събранието наречено Пътя. И преди да започна със словото, искам да ви кажа, че всеки от нас знаеме какво каза Исус на самарянката в Евангелието на Йоан 4 глава 11 стих. Той каза на самарянката, че кладенецът е дълбок. Спомняте ли си го това? И искам да ви кажа, кладенецът е дълбок. Така че със сигурност няма да мога да кажа всичко за този текст или пасаж, който ще прочета. Затова моля всеки един на това място, нека този текст да не остане тук в църквата, а нека да го вземем и да го изследваме и в къщи. Господи, благодариме Ти за този ден, за възможността отново да разискваме заедно Твоето Слово, Господи. И Отче, ние те молиме точно сега Ти да ни потопиш в Твоето присъствие и както каза апостол Павел, молиме Те, Господи, да ни дадеш дух на мъдрост и откровение, за да Те познаеме. Боже, нека докато Господи тече проповедта, Ти, Господи, дадеш мъдрост на всеки един слушател и нека, Господи, да има хора, които са изобличени, хора, които са насърчени, хора, Господи, които са заведени от едното място на другото място, на място, на което Ти искаш да са. В името на Исус благославям всеки един човек, Господи, и Ти благодаря за търпението, което те ще имат. Халелуя! И за разбирането. В името на Исус. Амин и амин и амин. Истината е, че както каза много пъти пастор Сонай, докато идвах на тук, аз и Бог знахме какво ще говориме. Обаче сега само Господ знае. Така че по време на хваление просто Свят Дух ме заведе на едно място и искам да го споделя с вас. Това слово е много познато слово, защото много пъти сме го чели, много пъти сме го срещали дори. Това, което искам да споделя, се намира в Евангелието според Светия апостол Йоан, 1 глава. Евангелието на Йоан, 1 глава. Ще използвам възможността, докато го търсите, да кажа, че много хора днес задават въпрос на пастора и питат откъде да започнем да четем Библията и обикновено повече от проповедниците казват от Йоан. Те отварят Йоан 1 глава и Библията започва като казва: в началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. И то в началото. И Йоан ги връща в битие. Така че ако всички сме там, може да прочетем този пасаж. Там пише така: в началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. То в началото беше у Бога и всичко чрез Него стана и без Него не стана нищо от това, което е станало. В Него бе животът и животът бе светлина на човеците и светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я свана. Ако някой ме следи, искам да говоря днес за думата на Бога. Думата на Бога. В началото, казва, беше Словото. И понеже обичам да разискваме заедно, да мидрашуваме, искам да задам един въпрос. Какво е Словото? В началото беше Словото. Няма да ви мъча. Словото беше думата на Бог. Това, което Той е казал. И Словото беше от Бога. Защото думата, която излизаше от Него, си беше Негова. Думата, която каза, излизаше от Него. И Словото бе Бог. Думата, която излезе от Бог, беше Бог. Тоест, тя беше тази, която управляваше всичко. Правеше всичко да бъде така, както Бог би искал. Ако отидем в Битие 1 глава, ще видим, че
Божия дух е този, който се носи. Ще видим, че земята беше пуста и неустроена. И в момента, в който нашия небесен баща изговаряше Словото от себе си, се случваха неща. Битие 1 глава казва първи стих. В началото Бог сътвори небето и земята. А земята беше пуста и неустроена и тъмнина покриваше бездната и Божия дух се носеше над водата. И трети стих. И Бог каза да бъде светлина. След това четеме и стана светлина. В момента, в който Бог каже нещо, то се случва. Думата на Бога има по-голямо влияние в нашия живот, отколкото дума на някой човек. Амин? Забелязвам днес, че има много хора, които искат да чуят дума от човек. Ходят на много конференции, в които водещите са пророци, които пророкуват. Но искам да ви кажа нещо. Ако ти отидеш на тази конференция и очакваш човека да проговори, той ще проговори. Много е важно да очакваме Бог да говори. И аз виждам, че има хора, които са жадни и гладни този след обяд и вярвам, че Бог ще ни говори. Ще ни говори за себе си. Ще говори на мен. Амин. Думата на Бога. Бог казва и то става. Нека да отидем в Изход, 3 глава. Искам да има една история, в която Бог призовава своите слуги. Бог призовава хора, които да му служат. Как? Чрез Словото си. Изход 3 глава се говори за една история, в която всички знаем и сме чували, в която участва Моисей. Моисей не е само този, който извежда народа от Египет, но той е този, който пасе овцете на тъста си, Йотор. И няма да чета цялата глава, ще прочета само някои стиха. Изход 3 глава, 7 стих. Говориме за Божията дума. И 7 стих казва: И Господ каза: Наистина видях страданието на людите си, други преводи казват народа ми, които са в Египет, и чух викът им поради надзирателите им, защото познах неволите им. И слязох, за да ги избавя от ръката на египтяните и да ги заведа от тази земя в земя добра, в земя добра, пространна, в земя, където текат мляко и мед, в земята на хананците, хитейците, аморейците, ферзейците, евейците и евосейците. Да. И сега ето викът на израелтяните стигна до мене. Това го каза Господ. Още видях и притеснението, с което ги притесняват египтяните. И тъй, ела сега и ще те изпратя при фараон, за да изведеш людите ми, израелтяните, от Египет. Виждам един разговор, в който Господ разговаря с Моисей. Този Моисей, който не мисли, че може да направи това, което Божията дума казва. Знаете ли, днес има много хора, които са като мене, признавам си. По някой път идва съмнение в нашия живот и не вярваме в това, което Господ ни призовава да правиме. Дали би било това да проповядваш за Него, дали би било това да хвалиш името Му, дали би било да евангелизираш и всички други неща, за които Неговата дума ни казва. Но много е интересно това, което Господ му каза на Моисей. И искам да го видим. В 9 стих той каза: И сега ето викът на израелтяните
стигна до мене. Още видях и притеснението, с което ги притесняват египтяните. И тъй, ела сега и ще те изпратя при фараон, за да изведеш людите ми, израелтяните, от Египет. Вижте, Бог ни призовава да правим неща, които не само ние мислим, че не можем, Ники, а неща, които не са възможни без Бог, без Божията помощ. И истината е, че Бог не ни пита дали искаш или не искаш. А вижте какво каза на Моисей. Той каза, и тъй, 10 стих, ела сега и ще те изпратя при фараона, за да изведеш людите ми, израелтяните от Египет. Чуйте Моисей какво каза. Както много пъти ние го казваме. А Моисей каза на Бог, кой съм аз, че да ида при фараона и да изведа израелтяните от Египет? Рече му Бог, думата на Бог. Аз без друго ще бъда с тебе. И ето ти знак, че аз съм те изпратил. Когато изведеш, народа от Египет, ще послужите на Бога на тази планина. А Моисей рече на Бога, ето, когато отида при израелтяните и им кажа, Бог на бащите ви ме изпрати при вас. И те ме попитат как му е името, какво да им кажа. И Бог каза на Моисей, аз съм онзи, който съм. Рече още, така ще кажеш на израелтяните, онзи, който съм, ме изпрати при вас. Виждаме как Бог призовава Моисей да направи нещо, за което той мисли, че не може да го направи. Виждаме как при призоването на Моисей Бог не само го призовава да прави нещо, което според него не може да го прави, но Бог му дава своето слово, което просто той да отиде и да бъде един пущалон. Моисей отива при Бога и му каза, виж, аз не знам как така ще застана пред фараон. И Бог му каза, и без това ще бъда с тебе. Спокойно, аз съм с тебе. Не се притеснявай, както каза нашия брат. Аз съм с тебе. И ето аз ще ти дам белег, да разбереш, че аз съм с тебе. След това ще се върнете тук, на тази планина. Ще бъдем заедно. Вижте какво казвам. Името му какво каже така? 14 стих. И Бог каза, аз съм онзи, който съм. Рече още, така ще кажеш на израелтяните, онзи, който съм ме изпрати. И рече Бог още на Моисей, така ще кажеш на израелтяните. Господ, Бог на бащите ви, Бог Аврамов, Бог Исаков и Бог Яковов ме изпрати при вас. Това е името му до века и с това ще ме помнят и с род в род. Задавам въпрос на всеки един днес тук. Има ли си моменти в твоя живот, в който си казвал, Господи, дълбоко в мене вярвам, че Ти ме призоваваш да правя нещо, но силата ми показва, че не съм способен да го направя. Или пък е имал моменти, в които си го правил толкова спокойно, толкова добре и е дошъл момент, в който да не можеш да го правиш. Знаете ли? Чувствали ли сте се изчерпани? Чувстваш ли се изчерпан? Чувстваш ли се изчерпан? Чувстваш ли, че като че ли, че твоята вяра, твоя Бог, в който ти преди години си се спасил и си повярвал в Него, че все едно Неговата мишница е ослабнала? Все едно, докато ти се молиш, Той вече не чува твоите молитви? Ако има хора, които се чувстват така, искам да ви кажа, че Неговото ухо не е затъпяло, че да не може да ни чуе и Неговата ръка не се е скъсила, че да не може да покаже милост. Искам да ви кажа, че Божията дума, която е дошла от самото начало, без дори ние да чувстваме, без дори ние да усещаме, без дори ние да предполагаме, тя работи. Знаете ли защо? Защото думата беше изговорена от Божията уста. В момента, в който Бог каза да бъде, може би в онзи момент нещата, които Той изговори да се случат на Моисей, че той ще изведе народа от Египет, са звучели
много странни за Моисей, много непознати за Моисей. Но тези думи, които Бог каза, аз съм онзи, който съм, така им кажи, те започнаха да работят от страната на Моисей. И в момента, в който Моисей отиде и каза това, което Бог беше казал, той успя. Знаете ли защо? Защото Моисей беше един човек, който не чувстваше, че това да проповядва е неговата работа. Моисей беше един човек, който не вярваше, че може да направи това, което Божията дума казва. Но искам да ви кажа, аз съм един от тези хора. Може би има хора, които са като мен. Но Божията дума работи. Амин. Божията дума работи. Божията дума работи. Ако отидем в 1 Коринтияни, там където апостол Павел пише към коринтияните, първо послание на апостол Павел към коринтияните, 1 глава, 26 стих. Той се обръща към своите братя по път. Шегувам се. Обръща се към своите братя в Господа. И им казва, понеже братя, вижте какви сте вие призованите. Разширената Библия казва, понеже братя и сестри, вижте какви сте вие призованите. Вие, които Бог призова. Вие, които Бог избра. Продължава и казва в същия стих, че между вас няма мнозина мъдри, според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. И за наше насърчение Павел казва, но Бог избира глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избира Бог немощните неща на света, за да посрами силните. Бог избра Моисей, който имаше себе си за неук, неспособен да свърши работа. Немощен. Но Бог се прояви силен в Моисей. И ако Бог се прояви силен в Моисей, той може да се прояви в тебе и в мене силен. Защо? Защото Бог е същия Бог вчера, днес и завинаги. Бог не се променя. Аз казах, че Бог не се променя. Понеже, братя, вижте какви сте вие призованите. Отидох в другите преводи на Библията и думата призованите е заменена с вярващите. Тоест той говори за нас вярващите. Тези, които са били призовани за спасение. Продължава и казва, между вас няма мнозина, няма много мъдри. Гръцката дума за мъдрост е философия. Любов към мъдростта, София. Нашия град, мъдрост. И написал съм Сафас. Това е гръцката дума за мъдрост. Което означава, мнозина от вас не са философи, не са оратори и от еврейски не са теолози. Той казва, с други думи, мнозина от вас, които Бог избра, не са способни да свършат това, което Бог ги призовава според тяхното разбиране и тяхното убеждение. Разбирате ли? Аз не съм готов, не съм способен да направя това и това и това и това и това, но апостол Павел казва, че Бог избира тези, които казват, че не са способни, за да може да прояви себе си силен. И имаме моменти, в които се чувстваме изчерпани. Чувстваме се, че движението на Бог в нашия живот не е като преди. Не чуваме толкова често Божия глас. Не усещаме толкова често присъствието на Бога. Но точно това, което казах в закладенеца в Йоан, ако отидем в 7 глава, 37 стих на Евангелието на Йоан, Библията казва, този, който е жаден, нека да дойде и да пие. Чувстваме се изчерпани, понеже сме спрели да пием от кладенеца. Кога за последно
беше пред Бога, не по време на църква? Кога за последно имаше време, в което да кажеш: Господи, тук съм, предавам Ти се, искам да ме изпълниш с Духът Ти, искам да ме промениш отвътре навън, искам да видя славата Ти? Кога за последно чете това, което Бог ти дава да четеш? Време е да започнем отново да пием от кладенеца. Ако има такива хора, които са спрели да пият от кладенеца. Защото има хора, които се нуждаят от Духа на Бога вътре в нас. Това, което Бог е положил като дарба и талант вътре в нас, има хора, които се нуждаят от това нещо. Но в момента, в който ние не го развиваме, ние не го практикуваме, ако ще, в този момент идва момента, в който все едно това нещо се изхабва. Идва момента, в който ми е по-трудно да го правя. Разбирате ли? И ако Бог призова Моисей според своята дума, ако Бог призова евангелист Матей според своята дума, Йоан, Лука и всички апостоли в Новия Завет, Бог призовава и нас. Защото Евангелието на Йоан казва, че не избрахме Него. Той избра нас. Нека да го отвориме. Евангелието на Йоан. Доколко се изпълням, 15 глава, 16 стих. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод и плодът ви да бъде траен. Та каквото и да поискате от Отца в Мое име, да ви се даде. Това ви заповядвам, да се любите или обичате един друг. Бог ни е избрал не за да стоиме на столчето в неделното събрание, но Бог ни е избрал, за да излезем в света. И това, което е положил в нас, да започне да работи в нас. Да започне да дава плод и този плод да дава слава на Бога. Мога да ви напомня една притча, която Исус разказва. 25 глава на Матей. Притчата за талантите. Спомняте ли си я? Притчата, в която един господар заминава за чужбина, извиква своите 3 слуги. На един дава 1 талант, на друг 2, на друг 5. Така ли е? Когато Бог се върне, няма да ни зададе въпроса: колко таланти съм ви дал или какво съм ви казал да правите, а ще ни зададе въпроса: какво направи с това, което ти поверих? Беше ли верен настойник? Беше ли готов да отидеш и да го развиеш? Беше ли готов без страх, а със смелост в мене ти да продължиш да правиш това нещо, за да даде плод и този плод да дава слава на мене? Не казва ли Евреи, че без вяра не може да годиме на Бога? Не казва ли 11 глава на Евреи, че вярата е твърда увереност в неща, които ние не виждаме? Може и в момента ние не виждаме, че Бог може да ни използва по този начин, по който дълбоко вътре в нас искаме да ни използва. Но ако ние повярваме, че Бог може да го направи с Моисей, Бог може да го направи с Матей, Бог може да го направи с Лука, нима Бог не може да го направи с нас. Бог може да го направи с всеки един от нас. Нужно е да вярваме. И нашата вяра не да бъде просто вяра: Господи, аз знам, че Ти мога да го направиш, а вярата да произвежда действия. Ако ти вярваш, че Бог те е призовал да проповядваш, имам добра новина за теб. Всяка събота в 13:30 имаме библейско училище. Ако вярваш, че Бог те е призовал да бъдеш хвалител в църквата, и когато става дума за хваление, не става дума само за пеене или за свирене, защото апостол
Павел в 12 глава на Римляни ни казва, че братя мои, моля ви, поради Божите милости, какво да правите? Да представяте вашите тела като жива жертва. И знаете ли, аз проверих препратките, има една препратка в Псалм 50:15. Там, където казва и призови Бог в ден на напаст и Той ще ти избави и ти ще го прославиш. Но 14 стих казва, принеси на Бога жертва на хваление. С други думи, тази жертва, 12 глава на Римляни, което каза апостол Павел, вашите тела ги представете като жертва, тази жертва може да бъде твоето хваление. Твоето тяло да служи за хваление на Бога. Когато хората видят твоите действия, когато хората видят как ти се отнасяш по време на буря, не започнеш да хулиш Бога и да кажеш, Господи, къде си сега? Защо това се случи? Аз толкова много обичам този човек или тая жена, Господи, или пък защо, Боже мой, сега в тази вечер аз няма какво да ям. И мисля, че разбирате за какво ви говоря. Но да бъдем като Седрах, Месах и Авденаго. Без значение през какво минаваме, ние да бъдем верни на Бога и да казваме, Господи, Ти можеш да ни дадеш. Господи, Ти можеш да ни избавиш. Господи, Ти можеш да ни помогнеш, но дори и да не го направиш, ние няма да спираме да Те хвалиме. Ние няма да спираме да Ти отдаваме слава. Ние няма да спираме да Ти служиме, защото нашата вяра не е основана на нещата, които се случват около нас, а нашата вяра е основана на Божите думи. Амин? Точно заради това е нужно ние да пиеме от кладенеца. Това е от помазанието. Алелуя. Нужно е да... Сега започваш, нали? Да, точно сега. Алелуя. Нужно е да... Благодаря. Нужно е да вярваме в това, което Господ ни е казал. В моментите, в които минаваш през трудност, Бог ти казва, не бой се, аз съм с тебе. Обаче какво правиме ние по-човешки? Отиваме и търсиме изход от тази ситуация. И точно заради това оставаме много пъти разочаровани. Защото не идваме първо при Бога. Не казвам, че всички го правиме, но има хора, които го правят. Не идват при Бога, а търсят снабдението на своите нужди по-човешки, търсят изцелението на своя брат или баща или сестра по-човешки. Искам да ви кажа, Божията дума тежи повече от думата на който и да е човек. Амин. Ако Бог е казал, че ти ще бъдеш изцелен, това означава, че ти ще бъдеш изцелен. Ако Бог е казал, че този мъж не е за тебе, това означава, че този мъж не е за тебе. Ако Бог е казал, не бой се, само вярвай, стой в моето присъствие, обичай ме, търси ме, това означава инструкции, Тора. Да правиш това, което Господ казва да правиш. Вярвайте в Божите думи. Вярвайте, че Бог може да направи несравнимо повече от това, което ние мислиме. И дори от това, което можеме. И насърчавам ви да пробвате нови неща. Защото има дарби, има таланти, които Бог е положил във всеки един от нас. И сега е времето. Казах, че сега е времето, в което да започнем да работиме за Бога. По този начин, по който можем. Без значение, че не разбираме толкова добре еврейските думи, гръцките думи и без значение другите неща. Ако ние пробваме, Бог може да ни даде мъдрост. И това, което ние пробваме, за да го правим за Бога, Бог ще ни помогне и Той ще ни подкрепи. Защо? Защото пасажа в 1 Коринтияни продължава. 28 стих на 1 Коринтияни 1 глава казва: още и долните и презрените неща на света избира Бог. Не бяхме ли, много грубо ще звучи, долни и презрени преди да познаваме Бог? Но ето Бог ни избра. И вижте, продължава и казва: и онези, които не са нищо, за да унищожи тези, които са нещо. Ако погледнем този пасаж от контекста, тук контекста е, че се говори за мъдрост
Говори се за религия и за това, което гърците искат, за това, което юдеите и фарисеите. И всъщност той казва, че те, които знаят много, си мислят, че знаят. Бог избира хора като Павел и избира хора като, не като Павел, може би като Матей и като мене, за да могат да посрами тия, които си имат за нещо. Разбирате ли? Продължава и казва, за да не се похвали нито една плът пред Бог. Ето заради това, не първо, вярвам, че това е на второ място, Бог не е избрал. Защото Библията казва, че Бог толкова много ни обича, възлюби светът. И когато става дума за свят, не говори за кълбото земя, за топката, а говори за творението. Това включва и земята, но когато става дума за творението, говори за теб и мен. Бог ни възлюби толкова много, че плати цената за нас. И ако Господа на господарите и царя на царете е платил най-скъпата цена за нас, въпросът ми е, струваш ли? Колко струваш? Ако този, който е създал небето и земята, е дал себе си заради нас, колко повече струваш от това, което някой ти казва? Колко повече си готов и можеш да направиш чрез помощта на Бога? Не казва ли Филипяни 4:13, за всички имам сила чрез онзи, който ме подкрепя? Ако ти си способен да правиш това, за което Господ те призовава, тогава славата ще ти е за тебе. Но понеже ние не сме способни да правим нещата, за които Той ни призовава, ние имаме нужда от Неговата помощ и точно заради това, преди да дойда в църквата, съм се молил няколко часа. Разбирате ли? Така че, може да не съм много, както каза Павел, много богат на знание, много богат на думи, обаче искам просто да ви дам това, което Бог ми даде на мене. Думата на Бога. От всичко това, което ви казах, моля ви, запомнете. Не дейте да слушате думата на някой човек, но вземете това, което Бог казва за вас. В момента, в който твоята теза, твоето мнение, твоята вяра се основава върху това, което Бог е казал за тебе, повярвай ми, и ти няма да ходиш с главата надолу. Ти ще ходиш изправен, ще ходиш уверен и ще знаеш, че Бог е твоя баща. Господа ви благослови. Това е нещо, което искам да споделя с вас. Благодаря ви.